И здравейте, това е 8 епизод на нашето оцеляване, на новия свят и така. Ето тази вълна, чакай да ще видим настройките. И да говоря така, защото го снимам за втори път, защото ми звъняха. Звъняха. И какво? Сега ми е тъпо. И да, имаме айрон, имаме глупости, защото кейвах и не искам да кейвам на камера, защото да кейваш на камера е много тъпо. Но ако вие искате да кейвам на камера, просто кажете, че ще кейвам на камера. Имаме кол, имаме айрон. Сега рискувам да сложа нещата в чата, защото миналия път, като снимах клипа, излязох и вижте, тук си направих такова правица на лодчица. Затова си направих къщата тук на ръката, защото ми харесва. И усещам, че се бъгна всичко. Да. Тем да взема sugarcane. Там имаме акация, може да се преместим там, защото там не вали, аз мразя да вали. Така, малко такова тя. Да убием тези крави. Ела има крава. Ела ми дай за броня. Няма да си правя 9 ми айрон. Един ми блок айрон брони, защото... Та има още sugarcane, който в момента ми е... За нищо. Лага. Много лага. Не знам какво сега правя. Просто е много скучно. Как оцелих, как песнах 80 трепа. Какво кажете, не знам, ако пишете в коментарите, като гледате клипа. Просто не знам, кажете ми какво да правя, да строя ли... Нямам представа какво да правя в епизодите, докато не знам вие какво харесвате. Да. Не знам, мисля да си направя ножица или кофа. Ножица или кофа. Да. Не ми за демидж. Чакай ма. Даже има демидж. Мисля, че не ми взима демидж. Някъде клей. Клей за къста. Видим тук. Това клей е? Как може в река да няма клей, бе? Не е клей. Виждате колко лаги, това е от версията, защото тази версия е гова. Надявам се 0.15.0 да не е толкова бъгова. Разбрах, че всичките боулинг са такива. Просто бях и на фул 3, 4 и ето за това говоря. И на 5, и на 6, и 7 е съвсем същата. 8 го няма. Мразя дъжда и няма да стоя на дъжда отвън, защото нека си направим майнет чат, защото аз кейвах в мините, а не кейвах в къщата. Тук ще направя един майншафт. Шафт. Тоест не майншафт, ще направим мина. Просто майншафт е това. Другите тунели, търсиш нещо. Защото тук няма координати такива да видим на кой леер сме. Да видим на кой леер се много яко. Сега да използвам бъгът, който ти прави сякаш екстрей. Само че да не виждаш някъде къде има хубави работи. И да се разбираме, че трябва да си направим лопата.
което аз не искам да правя. Имам пръчки. Опата. Ще изкарпя тази кърка и тази правда. Няма да ползвам още хубавите работи. Хубавите инструменти. Този гранит тук значи, че някъде наблизо има айрон. Или до гранита. Ох, знаете ли какво? Тази версия е много лаки. Ама аз не обичам лак. В тази версия е тъпо. Аз не обичам да ми е тъпо, докато играя Майнкрафт. Не обичам. Няма да шафти. Няма. Тя ще направя под. Значи, това е много тъпо. Този бъг. Тази бъгава версия. Свикнах на нея. Сега, примерно, ако си мина на старата версия, ще ми е толкова скучно. Ще ми е скучно да играя. Не се чудете, има точно навсякъде на мен така не харесва. Трудно си измислям начин да се скрутя, така че на мен да ми е приятно. Защото начинът, моето приятно е другото приятно. Така. Знаете ли къде си трупам гледанията? С приятелите ми. Имам приятели, които гледат епизодите ми няколко пъти, нарочно. Ето така. Благодаря на тези приятели, които гледат новите епизоди по няколко пъти. Защото трупам гледания. Да трупам гледания ме радва. Защото има хора, които харесват това, което аз правя. Са хората, които са прекарали цялото време в училище с мен да си говорят. Даже някои мои приятели не харесват Майнкрафта. Те харесват това. Те харесват това, че аз качвам. И това, че аз качвам. Те по някакъв път не гледат епизода. Те го харесват. Коментират. И ме правят щастлива. Защото моите приятели са много добри приятели. Аз ще благодаря на тези приятели, че харесват това, което на мен ми хареса. Заради тези приятели ние ще вземем, ще направим табелка. Ще я сложим и тук ще я сложим. Приятели. Тук ще е името на приятелите ми. Ето, приятели, това са ви името. Да знаете, приятели, името ви е написано тук. Тук, в този, как се казваш? Това какво е? Помните ли? Така, името. Чувате ли звука на Исън Клейма? Чакай си малко. Чухте ли? Това е като новия звук на картините. Трябва някой ден си направим картина. Каква беше рецептата за картина? Точки и лул.
още една картина. Ето. Тук на тази голяма празна стена. По-голяма. Те си нямат звук. Знаете за новите версии, дайте този торт пречи. Ще пречи. Този Пинокио. Ако това е Пинокио въобще. И ето бък. Лагва. Дългът е достатъчно дълъг. И това ще от мен. В следващия епизод. Аз бях Ради БГ. Не забравяйте да харесате, коментирайте, какво ви харесва. Се абонирайте, ако още не сте го направили.